Авария в столичното метро блокира стотици хора под земята. Мутриса е закъсала малко преди станция Софийски университет. Какви са причините за инцидента? Изведени ли са вече хората? Наживо включваме Мариана Туруманова. Добър вечер! Добър вечер! Движението на влаковете в посока Люлин е спряло и в момента. Аварията е станала около 17.45 и в продължение на половин час никой не е дал информация какво се случва. Както може да видите зад мен, тълпи от хора все още ги връщат и те не знаят какво се случва. Сега ще опитаме да попитаме някой да видим имат ли повече информация, понеже ние не можем да влезем в метрото. Здравейте! Наживо сме по канал 3. Може ли да ми кажете какво се случва вътре в метрото? Технически проблем. Това ли ви обясниха? Нещо казаха ли? Спряно ли е движението? Не. Сега си вървя в посока Люлин, Младост. Тук само казват Люлин. Само в посока Люлин. Ще го спряха сега напълно. Напълно? Да. Добре, благодаря ви. Здравейте, казаха, че е спряно движението. Какво се случва вътре в метро? Доколкото разбрах, аз има аварирала мутриса, не мога да дам повече информация. Полицаите не пускат посока Мало, само Люлин-Обеля. И толкова смисъл. Това е което мога. А вие откъде идвате? Аз слязах додолу, мислех си, че е някакъв базик, шега или нямам представа какво се случва. Наистина, излизаха посока, смисъл, от линия 1. Хора, обаче нататък полицаите не пускат и... Казват ли кога ще бъде пуснато движение? Никаква информация не дават. Абсолютно никаква. Добре, много ви благодаря. Още очевидец обясни, че е видял дим и е помислил, че има техническа повреда, но с оглед на терористичните актове се пита защо няма план за евакуация и 20 минути хората са останали без информация, както разбрахме и до момента. По информация на канал 3, пътниците в аварирала мутриса са престояли над половин час в един от тунелите на метрото, без да получат информация какво се случва. Това е предизвикало както негодуване, така и притеснение сред хората в метрото. Нека обаче все пак да попитаме още някой. Здравейте, да ни кажете какво се случва вътре. Нямам представа. Пускат ли хора да влизат? Не знам. Както виждате, хората остават неинформирани. Ние ще останем тук, за да видим какво ще се случи.